Можно много стараться, быть лучше других. Можно ветру отдаться, пока он не стих. Можно в меру страдать, даже в меру пожить, но никак не получится в меру любить. Когда любовь приходит с неба, увидит тот, кто слеп. Не надо ей тепла и хлеба, она тепло и хлеб. И даже если крест предложат, пойдет на крест она. Любовь одна спасти нас может, одна любовь, одна. Можно как-нибудь верить и как-нибудь ждать, и в закрытые двери полжизни стучать. Можно сердце свое до нуля остудить, но оно не научится в меру любить. Едно цяло. Дишайте еднакво в него всички, защото сте едно. Трептете с равен пулс в светлината му. Девственост. Щом разпознаеш доброто като добро, то вече не е добро. Така се случва и с лодките на любовта и красотата. Остави нещата без имената им, без мислите им, без усещанията им. Девствени. Тишина и покой. На този свят всички вървят след стадото и само сменят тълпата и робството, пастиря и водача. Аз няма да вървя. Всички говорят за него, плътски мъдруват, аз няма да говоря. Всички измислят свои правила, аз няма да измислям. Всички тълкуват какво е любов, добро, морал, красота, позитивизъм, творчество. Аз няма да тълкувам, защото безначалното и безкрайното е обратното на съня, реалността без огледало, тишина. И ти ще си без име, неописуем, неразгадаем, неразпознат от никого. И няма да се опитвам да бъда глашатай на премъдростта и любовта ти. И сърцето ще престане да лети до църквата и да се моли, защото тогава ще останеш вечно в моя дом, в душата ми. На любовта наложеният образ. Най-прекрасен си, когато говориш без думи, като вятърче полъхващо топло и нежно, когато мислиш без мисли и обезумяваш разума. Вечното се движи в кръвта ми, но няма посока, няма крайна спирка, няма го пристанището край. Най-великолепен си, когато чувстваш без чувства и само радостта ти пулсира вечна, като слънчев взрив, вулкан от енергия,
И в този миг аз не налагам тиранично върху теб илюзиите си за любов, свобода. Неръкотворният образ, неръкотворният храм, несътворен от аза, ненарисуван, неописан, необяснен от никого от човешка мисъл, чувства, сетива. Там, под руините на образи и илюзии, на мъдростта на гордостта и гнева, на разделение на великолепното, единосъщно и неделимо по природа, на другия бряг, отвъд кръга на време и пространство, прекосявайки вратата във вечността. Там се намира съкровището и силата му, скрито много дълбоко под повърхността. Пред него езикът мълчи, очите не виждат, сърцето не трепва и сетивата не помръдват, за да не го отразят и да не забулят реалността, невестата в лъжи. Дори песента е възхвала на собствените ни очи за разкошната му красота. Разтърсено е сърцето и мисълта бяга от суетното. Там любовта разгръща прелестно себе си, разказва сама за себе си, без думи, възкръста на стария свят, извисяване на душата, възкресение. Любовта. В живота не е важно дали ще спечелиш битката, по-важна е истината. Ако си истински син, ще искаш царство без войни. О, истина, която си вечност, и любов, която си истина, и вечност, която си любов. Светето в мен израства от вътрешния пламък, искрата Божия вътре в своето творение, естествена красота, простота.